Това е най-вкусният здравословен домашен сладолед, който някога съм яла, с хрупкава шоколадова обвивка и е толкова нежен и топящ се в устата. Ето как да си го приготвите и вие. 400 мл кокосово мляко, един замразен банан, 150 г фъстъчено масло, 90 г мед или кленов сироп, 30 г сурово какао и малко течна ванилия. Блендираме и изсипваме внимателно сместа в формички за сладолед. И ги прибираме да стегнат хубаво в фризера.